Голямо уиски с много лед. Сладко, сладко, ближе сладолет. Сладък, не само епитет. Самолет. Погледите са самолет. Говорят ми вече самолетите са самолет. С него движим се, не издържаме, дърпаме и задържаме. Самолет, това е самолет с бърбан бе. Всички в този самолет, самолета излита, каца, завива, движи се. Самолета е жилище, лети наляво, надясно завива. А гледката наистина толкова красива. Момент моля, и се летят на самолет. Север, запад, юг, самолет джитка по всеки маршрут. Ей, самолет е с нас. Чакаме баси, високо гледай, високо микрофона стои. Що избруталявам, на себе си посягам много често. Не съм от онези, де предават целесно. И да не съм в отвесно положение не значи, че към нищо нямам отношение. Просто прелитам, кой си къв си не те питам. Казваш ритъм и давам ритъм. Искам само да опитам от твоята атмосфера. Ако има нещо качествено в теб, ще го намеря. Усмихни се, изправи се, радвай се, че око